Имам. Не искаш. И нали преди малко седна, айде си знипа. Така. Днеска сме 14. Ще ни остане един страхотен спомен. 07. Както виждате, всичко го написах току-що пред вас. Може да го прочетете? Да, нека да се види и текстът, който е написан сега за минута и нещо. На Жак и Мони. Отидоха днес в гората децата. На дървото видяха катеричката позната. Казва се Нели, има си деджица. Всичките те и махат с ръчица. Браво, страхотно, благодарим ви. Пожелавам ви много поръчки. Благодаря. И още много творби. Заповядай.